на Пирин бяха около него. Справи се все пак десния бек на Миньор. И много хубаво подаване към Мирослав Тодоров. Стига Тодоров до топката. Ще се опита ли да центрира? Точно така. Той ще игра ли някой с гола? 1-0 за Миньор. Не, няма да бъде гол това. Малко и аз избързах. Сега ще видим и на повторението дали топката премина гол линията. Много интересно. Томи Костадинов владее сега. Поредна възможност и може би последна за Миньор. Хубаво подаване. Сега възможност за Миньор. Там удар с глава и топката премина в страни от вратата на Костадин Янев. Поредна ситуация за домакините. Този път Даниел Стефанов стреля с глава, но топката премина в страни от вратата. Може би това бе и последното положение за първото полувреме. Виждаме отново на повторение как Мирослав Тодоров центрира много добре. Чухме и в този момент последният съдийски сигнал за края на първото полувреме. А времето си тече. Продължава резултата да бъде 0-0. Остават около 15 минути до края на редовното време, в които домакините и гостите ще имат възможност да вкарат гол. Тодоров сега владее, пада и тук е отсъдено нарушение в полза на Миньор. Точно на границата. Опита се може би Тодоров да си изпроси Дуспа, но нарушението бе извършено. След почивката футболистите на София 2010 отново се хвърлиха в атаки, но пак Аспарухов пропуснал чиста позиция. Малко по-късно отново той шутира, но топката се отби от градата. Миньорци матираха домакините след бърза контратака, която бе завършена от Стефанов. Гол майстор, а София 2010 е на 14-та позиция с 28 пункта. Лидер отбора на ЦСКА с 82 точки. Самира и аз. Бърза атака. Николай Цветков опита триково да си дигне топката и да намери. А и аз не се получи. И сега възможност за Миньор. Отлична Даниел Стефанов. 2-3 в тази ситуация. Пас към Тодоров. Той има пространство пред себе си. Удар и Стоян Колев успява да спаси най-чистото положение пред своята врата. Откъсна се срещу него Мирослав Тодоров. Стоян Колев продължава да не допуска гол във вратата си в този последен за негото бой. Виждате как напредна Тодоров опита да стреля в обратния гол на Стоян Колев, но вратарят майсторски плонжира и се справи и в тази ситуация. Предни позиции за Миньор, задържа там Даниел Стефанов. Комбинира с Голов. Голов към Тодоров. Отново няма засада. Тодоров има втора възможност да прати топката в мрежата на Стоян Колев и успява да го направи в 87-та минута на двубоя. Резултата е 6-1. Не успя Стоян Колев да запази вратата си суха в втория опит Мирослав Тодоров. Не сбърка и намали преднината. 6-1. Още веднъж повторение на ситуацията. Бе изпуснат от защитите на ЦСКА. Финтира там Миленки Карин и прати топката без проблеми в вратата на Стоян Колев. 6-1 за ЦСКА срещу Миньор и от досад футболистите на ЦСКА много лековато допуснаха този гол. На атаката на Оборище не получава достатъчно подаване. Възможност и вече е в другия край на терена, където футболистите на Миньор атакуват. Изненадващ удар, който преминава над вратата на Ивайло Яначков. Хубава идея на Мирослав Тодоров, който реши да шутира, въпреки че ъгъла беше малък. Виждаме отново с хубава парабола. Можеше да се получи интересна ситуация, ако този шут бе в очертанията на вратата на Ивайло Яначков. Добра игра на Мирослав Тодоров, който успя да премине между трима футболисти на Оборище и сега вече е в близост до наказателното поле. Центриране! Възможност за Миньор и 1-1! Гол за Миньор! Гол за Миньор, който е дело на резервата Даниел Стефанов. 1-1, златна резерва си имат миньорци в състава. Даниел Стефанов реализира това попадение. Прекрасна атака на Миньор.
Голяма заслуга за този гол има Мирослав Тодоров, който напредна, премина през цели трима футболисти на оборище и достави едно много добро центриране за Даниел Стефанов, който вкара за 1-1. Виждаме отново на повторението как Мирослав Тодоров центрира в наказателното поле и там вижте как в разстояние на около... Отново Райков овладя близо до тъчлината. Добре се развива тази атака на отбора на Миньор Перник. Центриран топка в наказателното поле. Томи Костадинов можеше да играе с нея, но в последния момент матча остава точно 25 минути. Нова атака на отбора на Миньор. Добра възможност сега за Томи Костадинов и в последния момент се хвърля в краката му капитана на гостите Николай Величков. Той обаче получи някаква контузия в този момент. Прекалено много се забави в този момент. Костадинов можеше да шутира топката, а той се забави. Ето го от този момент. Ще има и смяна в отбора на Миньор. Но за нея след малко да проследим отново тази ситуация. Няма засада. Никаква, но виждаме в момента да намери своя съотборник Мирослав Тодоров. Тодоров овладява. Тодоров тръгва напред в наказателното поле. Тодоров какво ще направи? Дали ще шутира? Тодоров отново продължава да бъде удар на Тодоров и топката излиза в аут. Какъв пропуск на Мирослав Тодоров в този бележи. Гол в неговата врата, с който домакините от Сливенски герои водят с 1-0. И ако така се задържи този... Сега обаче възможност за отбора на Миньор Перник. Излезе вратаря на гостите и това е 1-1. Ето, че отбора на Миньор Перник изравнява чрез Мирослав Тодоров в този момент. Минутата е 66-та от началото на този отбор. Отбора на Миньор Перник изравнява резултата чрез Мирослав Тодоров. Играчът с номер 15 се възползва в този момент от грешка в защитата на Сливенски герои. Искаха домакините от Сливница засада, може би, в тази ситуация. Недоволстват. Виждам, че и феновете на Миньор Перник създаваха някакви проблеми там. Опитаха се, може би, да нахлуят на терена. Хвърлят и бомбички. Наложи се охраната на стадиона в Сливница да участва в тази ситуация. Ето още веднъж виждаме на повторение. Беше прехвърлен вратаря на домакините, който излезе и топката влетява в неговата мрежа 1-1. Ако изненадващо се получи момент.